настъпването на есента и стартирането на училище и детска градина, най-актуалната тема е темата за градинския сопол. На семинара за детско здраве, който организирах през септември месец, обсъдихме този проблем, а нарастващата антибиотична резистентност ме накара да му обърна по-сериозно внимание. Честите инфекции карат много родители да прибягват веднага към използването на антибиотични капки. Прекомерната им употреба обаче създава риск от резистентност, състояние при което бактериите стават устойчиви на лечение. Това от своя страна затруднява лечението в дългосрочен план. Това е проблем, който мен лично като педиатър много силно ме тревожи. На семинара споделих за продукт, който мен лично много ми харесва и силно препоръчвам. Това е спреят за нос Риноджермина, който е подходящ за превенция и лечение на отити, ринити, риносиноити и аденоидити, много свързани с градинския сопол. Този спрей е единственият по рода си в България. Може да го използвате за превенция в началото на зимния сезон. Използва се 3-4 месеца, 2 впръсквания сутрин и вечер всяка ноздра за 7 дни. По този начин носната лигавица ще се насели с добри бактерии, които не позволяват закрепването на бактерии в устно-носната кухина. Проведени са множество клинични изследвания за този продукт в България и Италия, като те показват 50-70% намаляване на заболеваемостта и в частност драстично намаляване на употребата на антибиотици. Всеки, който следи моя профил и е посещавал моя кабинет, много добре знае, че аз съм привърженик на изграждането на естествен имунитет. По този начин, с използването на такъв продукт, ние можем драстично да намалим използването на антибиотични капки и така да подпомогнем децата естествено да се справят с различни патогени.